Здравейте! С това видео ще ви покажа кратко въведение в това как да изчислявате или как да използвате Higgsfoil практически. Сега отивате в интернет и написвате Higgsfoil. Сваляте го за Windows, за Linux, за Mac и го разархивирате и го стартирате от exe файла за Windows, а ние тук ще го стартираме директно от конзолата. Така. Higgsfoil е група от рутини, които обработват профила по различен начин. Значи първо ни трябва един профил. Да почнем така с логиката. Higgsfoil има по дефалт NACA профили 4 ред и 5 ред. Можем да качим наша собствена геометрия, но нека да почнем с геометрия, които директно Higgsfoil може да предложи, като примерно NACA 4415. Сега сме вътре в Higgsfoil и казваме просто NACA 4415, Enter. И вече имаме това. За да видим как изглежда профила, ще влезем в тази рутина GDes, Enter. И ето, може да видим как изглежда нашия профил NACA 4415, 15% дебел и така нататък. Сега, какво може да направим с профила? С профила можем, ако искаме геометрично да го променим, или пък да му сложим клапи, или пък директно така да го анализираме, да му видим характеристиките. С Enter излизаме пак в рутината, винаги с въпросителен се дава възможностите, които може да предложи Higgsfoil, така че влизаме в първата рутина Oper и сме в Oper вече вътре и да видим какво Oper ни предлага. Oper ни предлага много неща. И най-главното е, ако искаме да анализираме примерно на определено число на Reynolds, казваме така, виск, защото казваме, че потока е вискозен, натискаме Enter, то напита какво число на Reynolds искаме, примерно искаме 2 милиона, Enter, вече имаме зададено число на Reynolds 2 милиона, числото на Мах е 0, примерно според хордата можем да искаме и число на Мах, примерно 0,1. Мах 0,1. И вече имаме вместо преди от инвисцит, сега сме в вискоз, т.е. имаме триене. Вече можем да го анализираме. Примерно написваме алфа 0 градуса, Enter и имаме веднага резултата. Сега, ако някой път ни итерира до край, с командата iter
Можем да увеличим. В момента итерациите са на 20, може да ги направим на 100. И примерно алфа 3 градуса, цак. Алфа 10 градуса. И по този начин може да анализираме свойствата на крилото. Примерно може да кажем да го анализираме от 22 до минус 22 градуса на 2 градуса стъпка. Ето, казваме асек от 22 до минус 22 с 2 градуса стъпка. Enter. И имаме резултатите в табличен вид. Добре, това беше за сега. Кратко въведение в Xfoil. Xfoil е много мощен инструмент. До скоро!